Здравейте, колеги! Аз се казвам Ангелина Кимишева и съм началник отдел каталогизация в библиотеката, а до мен е колегата Мария Стоянова, началник отдел развитие на колекции. И днес ще ви представим първото издание на един семинар, който започва в библиотеката за дигитална библиотека и фокусът днес е към колекцията «Редки и ценни издания». Какво ще видите днес в нашето представяне, идея и концепция или как се роди идеята и как осъществихме методиката, по която разработихме дигиталната си колекция «Редки и ценни издания», как да я достъпвате. Малко повече подробности за самата дигитална колекция, която се намира в дигиталната ни библиотека. Ще ви покажем как се визуализира пълния текст, как можете да сортирате някои техники, по които да разпознавате файловете и да работите по-добре с тях. И накрая ще завършим с предимствата на дигиталната библиотека. Как започна всичко? Може би тук е мястото да се каже, че библиотеката на Нов български университет има доста голям опит в дигитализацията, тъй като още в далечната 2009 година с финансирана от Централния фонд за стратегическо развитие към настоятелството на Нов български университет е реализиран един проект «Дигитална библиотека Вера Мотавчиева». Академик Вера Мотавчиева дари част от личната си библиотека и сред изданията, които получихме, имаше ценни заглавия в областта на османистиката, в областта на историята. И след задълбочено запознаване с дарените документи, преподаватели от Департамент Средиземноморски източни изследвания подбраха 52 заглавия, които да бъдат дигитализирани, за да могат да бъдат достъпни за научните изследвания, а също така да опазим и физическите им екземпляри. В началото нашата първа дигитална библиотека изглеждаше ето така. До сканираните над 22 000 страници имаше достъп както в локалната мрежа на университета, така и извън нея. По-късно, вече 3 десетилетия, откакто нашата библиотека съществува, може да се каже, че за тези си години, за този си период на съществуване, нашата библиотека е една доста млада академична библиотека, но същевременно в нея вече сме успели да натрупаме над 550 заглавия, които образуват нашата книжна колекция «Редки и ценни издания». Какво можем да кажем за тази книжна колекция? Може би, че имаме най-четената книга. Това са гръцките надписи, намерени в България. Този екземпляр ни е предоставен от личната библиотека на Георги Михайлов. Отделно, между най-старите ни заглавия по години, можем да отличим многотомника за история на Византийската империя, издаден 1824 година, а от изданията на български език се откроява фототипното издание на предвестник на горски пътник на Георги Сава Раковски. Какво ни подтикна да обърнем внимание на тази колекция? От една страна много видни учени и изследователи даряват личните си библиотеки на университета и съответно в техните фондове има изключително ценни заглавия. Например, от личната библиотека на Магдалина Станчева, прочути археолог на София, е един отпечатък за денационализиране и възраждане на българското изкуство през турското робство от 1393 до 1879 от Андрей Протич. Това е отделен отпечатък от юбилеен сборник от изследвания, посветени на паметта на цар Симеон и издаден от Министерство на народното просвещение. Притежатели сме на броеве от периодическото списание на Българското книжовно дружество от 1882 до 1887 година, в личните библиотеки на
Георги Михайлов, на видния български изкуствовед, писател, поет и сценарист Атанас Славов, пък също откриваме страшно интересни заглавия. В последните ни години колекцията от книжни издания, редки и ценни, се обогати с издания на юридическа тематика, които смятаме, че ще бъдат изключително полезни за обучението на студенти по история на българската държава и право. Всичко това, което изредих досега, ни даде основание да помислим как да предоставим достъп до тези изключително интересни, а смятаме и полезни заглавия в дигитален вид. Пандемията ни принуди да работим дистанционно и още повече затвърди това наше намерение да отваряме нашите колекции и да можем да осигуряваме достъп до ценните заглавия, които притежаваме. Стъпвайки на базата на книжната ни колекция, разработихме една методика за подбор на издания за включването им в дигитална колекция. Приоритет, естествено, беше научната литература на български език. За да сме в синхрон с действащото законодателство относно авторското право, всяко от заглавията, включени в този първоначален списък, беше проверено. При различните обекти на авторското право, времето е различно, но общо правило е, че 70 години след смъртта на автора или на някой от авторите, ако има такива, авторското право трябва да бъде запазено. Затова трябваше да направим един голям подбор, един голям, как да кажа, изследователски труд, може би, за да проверим за всяко едно от изданията, които първоначално бяхме набелязали, дали имаме основание, съгласно действащото законодателство, да го дигитализираме. Следващото, което направихме, е да проверим дали някъде, някоя библиотека или някое друго дигитално хранилище вече не е осъществило дигитализация на заглавията. Допитвахме се до, естествено, големите библиотеки, които в своите фондове в последно време, било то чрез собствени проекти или чрез външно финансиране, започнаха една изключително активна дейност по дигитализация. И, естествено, след като направихме и тази проверка за дигитализирани копия, преминахме към създаване и депозиране на собствените дигитални обекти, т.е. изданията, които не бяха дигитализирани на друго място, се дигитализираха тук на място. Интегрирахме и метаданни към тях, за да може търсенето да бъде осъществено лесно и достъпът да бъде коректен. На 11 май 2020 година, по повод Деня на светите братя Кирил и Методий, професионалния празник на българския библиотекар, представихме първата си дигитализирана книга от дигиталната колекция «Редки и ценни издания», а именно «Старобългарски правни паметници» от Стефан Бобчев, публикувана през 1903 година. Естествено, ако притежаваме просто и само дигиталната колекция, това не е достатъчно. Трябва да направим така, щото да улесним достъпа до тази дигитална колекция. В следващите слайдове ще ви представя достъпа до дигиталната колекция от сайта на библиотеката. Единият вариант е да използвате менюто «Електронни ресурси». И от менюто «Електронни ресурси» от сайта на библиотеката да изберете опцията «Дигитална библиотека». Първата червена стрелка. След като сте вече в дигиталната библиотека, ще ви се отвори едно меню, на което виждате всички колекции, които са включени в нашата дигитална библиотека, защото, както стана дума в началото, дигиталната колекция «Редки и ценни издания» е само една от колекциите, които библиотеката е създала. С менюто «Достъп» вече
влизате в самата дигитална библиотека. Другия вариант, по който можете да стигнете, е като от менюто електронни ресурси, директно изберете дигитална библиотека. Отново ще ви препрати на същото място към колекциите и респективно колекцията редки и ценни издания. След като сте вече в колекцията, ако кликнете на иконката Достъп, ще ви се отвори дигиталната библиотека, която се намира на платформата на Фондация Набис в Набис Репозиториум. Другия вариант за достъп е през библиотечния каталог. Когато правите търсене, ако предварително имате някакво заглавие, което сте набелязали и искате да проверите дали съществува в дигиталната ни библиотека, можете да въведете направо при простото търсене заглавието на изданието. И тук е много важно да проверите в списъка с резултати, който се визуализира, дали срещу заглавието, което сте харесали, излиза надпис електронен ресурс. Ако съществува такова описание в квадратни скоби електронен ресурс, това означава, че библиотеката е направила дигитално копие на заглавието, което търсите. Достъпът е изключително лесен. След като влезнете в самото описание, имате иконка, имате меню достъп. От менюто достъп стигате до пълния текст. С колегата направихме даже проверихме за колко време можете да стигнете до един пълен текст и констатирахме, че ако имате добра интернет връзка, в рамките на секунди можете да четете пълнотекстово заглавията, включени в тази колекция. Както ви казах преди известно време, освен че дигитализирахме заглавия от нашите фондове, ние се възползвахме и от опита на библиотеките в страната и в нашата колекция редки и ценни издания в библиотечния каталог създадахме един списък избрани заглавия. Намира се в менюто списъци, избрани заглавия. Списъкът е дигитална колекция, редки и ценни издания. В него в момента са включени 45 заглавия, 25 дигитализирани тук на място и 20 заглавия, които са налични в други дигитални хранилища, но ние притежаваме книжните екземпляри и сме предоставили връзки към дигиталните обекти. Във всяко едно библиографско описание сме дали информация дали заглавието е дигитализирано от нас или не и съответно откъде е достъпен документа. На всички заглавия, дигитализирани от библиотеката, има бележка. Документът е част от дигитална библиотека, дигитална колекция, редки и ценни издания. За изданията, които са дигитализирани от други библиотеки, има бележка, която указва от кое дигитално хранилище е взет обекта. На екрана виждате два примера. Едното е от дигитална съкровищница Север Плюс, а другото от регионална библиотека. Ето така изглежда един документ, който е достъпен от дигиталната културна съкровищница Север Плюс. Колекцията непрекъснато се обогатява и всяко едно дигитализирано заглавие се добавя своевременно към този списък с избрани заглавия. Целта ни е да можем да улесним нашите потребители, които да имат бърз достъп и във всеки един момент в този списък с избрани заглавия да могат да проследяват какво ново е включено и какво
има в колекцията в цялост. Сега давам думата на колегата Мария Стоянова, която да ви разкаже повече подробности за визуализацията, достъпа на дигиталните ни обекти, изцяло създадени от библиотеката на Нов български университет. Благодаря на Ангелина. И както тя много обстойно ни показа всички начини, по които ние може да достигнем до дигиталната колекция. Но все пак къде се намират дигиталните обекти? Дигиталната колекция на МБУ се намира, както тя спомена, на платформата на фондация NABIS, където също така виждате, има колекции на други библиотеки. Между тях са Софийския университет, Американския университет, БАН и други. Когато влезем в пространството, определено за Нов български университет, виждаме всички колекции, които притежаваме, а именно те са колекцията Вера Мутафчиева, културно наследство, литература към курсове, най-четени заглавия, най-новата ни колекция, която е създадена в края на 2020 година, колекция периодични издания и съответно колекцията, която обсъждаме в момента, редки и ценни издания. Дигиталната колекция редки и ценни издания към настоящия момент включва 25 книги в областите право, история, биография и изкуство, като най-старата книга в колекцията към момента е годишен сборник от закони на българското княжество, приети от 4-то обикновено народно събрание в първата му редовна сесия, официално издание от Министерство на правосъдието от 1885 година. Вече се намираме в самата колекция редки и ценни издания, където виждаме, че първоначалното подреждане се случва по поредност на депозиране. Тоест, най-отгоре виждаме последно депозираните дигитални обекти в колекцията. Колекцията обаче може да бъде подредена по различни критерии, които виждате на екрана. Това са годината на издаване, автор, заглавие, теми. Освен това, съществува възможност за търсене. Това е търсене в самата колекция или търсене в целия репозиториум. И така, в момента на екрана виждаме резултат от нашето сортиране по година. Ние сме си преподредили в момента колекцията, така както е удобна за нас. При дигитализиране на документите обикновено целим да запазим максимално автентичността на вида на книгите. Според вида на съответните книги се преценява индивидуално за всеки документ дали той ще бъде качен като един файл или раздробен на глави, като самото раздробяване предполага по-бързо зареждане на документите. И в момента на екрана виждаме визуализация на дигитален обект, качен като един файл, като от дясната страна виждате метаданните на описанието на документа. И съответно виждаме как пък се визуализира дигитален обект, който е разделен на глави. Той е на отделни файлове, съответно описане по съдържание и може да се ползва избрана от него глава. Отскоро е налична и една нова функция, линк за цитиране. Един клик е достатъчен, за да се копира тази връзка и в случай, че желаете, може да цитирате съответния източник. От 2019 година до настоящия момент дигиталната колекция редки и ценни издания, общо за всички включени в нея заглавия, има 3560 ползвания.
поддържаме ежемесечна статистика и на базата на тази статистика определихме 5 най-ползвани заглавия от колекцията, които виждате пред себе си. Това са старобългарските правни паметници, българите в своята история, денационализирането, Карнегиевата анкета, разбира се, и учение за доказателствата в наказателния процес. Какви са предимствата на дигиталната библиотека? Ние ги изведохме като първото предимство, естествено, дистанционното ползване на пълния текст, едновременния достъп от неограничен брой потребители, надеждното съхранение на информацията и, разбира се, опазване не на последно място на физическия носител. В заключение искам да кажа, че винаги сме били отворени за съвместно сътрудничество и ако имате желание да обсъдите с нас заглавия, които библиотеката притежава и смятате за уникално в своята област, ние сме на ваше разположение да разгледаме евентуални възможности за дигитализация и сътрудничество. Ако някой има някакви въпроси, сме на ваше разположение. И искрено се надяваме да започнете да четете нашите заглавия, които смятаме, че са важни и които смятаме, че са полезни дистанционно в удобството на домашния уют, защото това е колекцията, която предлага свободен достъп за всички потребители. И ние благодарим за вниманието.